Здравейте хора, аз съм Метко Вълков и сега ще снимавам кой печели на гилавея. Да, погледнах кой се абонира и кой такова, всички сте окей. И да, искам да кажа, че сега първо някой ще спечели интро, втория реклама, пак третия мишката. И да, нека да тиглим този, който ще спечели интро. Айде, дойде. И това е... Васко 3723. Ето. Моля да ми пише. Втория, който печели реклама е... Малко да пообърна. Той ще е май. Той е... Добре, не мога да оправя. Страх дрифто. Ето. Ще му направя рекламата, няма нужда да се свързва. Рекламата е за един ден. Забравях това да го кажа. И този, който печели мишката е... Затварям се очите. Този, който печели мишката е... Не мога нужда да взема. И той е... стига, не мога да взема. Той е ProGamer. Да, ще се опитам да се свържа с този ProGamer. Той май беше някакво лапе, тъй както и да е. Да, ще се свържа с него и съответно ще му правя мишката, като дойде, защото още не е дошла. Поръчах я, но още не е дошла. Трябва да дойде днеска или утре. Да. И да, ето така ще ги наредя. Опа. Тей. Да, този печели интро, този печели реклама, а този мишката. И да, хора, това беше от гивавея. Дано да ви хареса и до скоро.